Здравейте! Включвам се да кажа няколко думи. Взела съм тук в кадъра Мечо, да ни създава настроение. Малко ме нямаше и просто бях доста заета с анализите и нямах възможност да седна да направя подреждане с карти, ми се искаше и на мен да направя подреждане с карти. И сега смятам да запиша едно видео, което е малко по-различно от обичайните, за моите клиенти и последователи, които обичат таро разклади. Тук в това видео искам да благодаря на всички, които си поръчвате активации, на всички, които си поръчвате кода на душата. Благодаря ви за хубавите думи, за обратната връзка, която ми давате, за всички, които оценяват дълбочината и моето усърдие да дам насоки, да покажа някакви неща, които може би са ви обягвали по отношение на блокажите и съветите, които ви давам, за да подредите живота си. Исках тук да ви разкажа много интересни случки с мои клиентки. Едната ми клиентка имаше въпрос по оракула в Цимен Дунзя, като въпросът й беше имаме ли бъдеще с еди кой си, в смисъл на изграждане на сериозни отношения. И отварям аз оракула и там виждам, че този мъж не просто, че няма сериозни намерения, ами той е пълен нарцисист. Даже това може да се види в оракула. И на всичкото отгоре има и друга. И аз, виждам го това нещо и просто трябваше да й го кажа. На всичкото отгоре видях, че тя така или иначе ще разбере. И казва ми го в прав текст. Той е човек, само като му видя конфигурацията, само като му видя звездата, като видя вратата, като видя съотношението на дворците, просто ти живееш в някаква илюзия. Той човек нито влага тия емоции в теб, които ти влагаш, нито има такива планове за бъдещето, на всичкото отгоре той има друга и ти това нещо ще го разбереш. И жената ми благодари, след което ми се обажда на другия ден. И толкова бързо не ми се е случвало да кажа на някой нещо и той на другия ден вече да му се случва това нещо. И обажда ми се тя и казва, ти знаеш ли какво се случи? Той наистина има друга, аз ги видях, той даже сам ми каза, точно така е, както ти ми го каза. И аз така от гледна точка на анализа се зарадвах, защото нещата се случват от сега за след малко. От друга страна, смисъл, това е много неприятна случка, но в крайна сметка по-добре. Тя, между другото, беше защото тя си беше поръчала друг анализ и това беше допълнително като въпрос в оракула. Бях там нейното животно, защото вие знаете в китайската метафизика, мисля, че съм говорила и за животните, в картата ви Бадзи имате 4 животни. В зависимост от часа, от датата, от месеца и от годината си на раждане. И всеки месец отговаря на различно животно през цялата година. Примерно сега сме в месеца на змията. И животните са в различни отношения. Има животни, с които вие сте си приятели, в тия месеци усещате подкрепа, подходящо е да стартирате някакви начинания, нещата много добре ви се получават, но има и животни, в които вие сте в сблъсък или сте в наказание. И беше много интересно, защото при тая жена нейното животно по ден, мисля, беше в сблъсък точно в този месец с животното на месеца,
което показва време, в което случват се непредвидени неща, такива, които са шокиращи, които те изкарват от обичайното ти състояние и зона на комфорт. И след това виждам това нещо, което тя нали, установихме за този мъж, с който тя там излизаше. И какво потвърждение. Аз си казах, нали, че просто месецът е такъв и че това, че го разбира сега, е чудесно. Вселената така ти дава знак да се осъзнаеш, въпреки че го разбираш по начин, на който е неприятен, шокиращ, но то такова нещо да разбереш едва ли има подходящ момент или пък да се усеща по друг начин, освен неприятно. Но положителното от цялата работа е, че поне разбираш сега, а не още да си губиш време и да имаш някакви такива нереалистични очаквания към човека. Но просто аз го видях като психотип, видях го като качество. Той въобще в реалността не е такъв, няма тия качества, каквито тази жена му беше придала. Така че това е така един пример доста добър, за да покажа как нещата в оракула се виждат и колко може да е от полза, за да не си губите време в някакви безперспективни неща, без значение дали става просто за отношения, за работа, за някакви проекти. Всичко може да бъде видяно в оракула. Също благодаря на всички дами, които ми се довериха и си поръчаха моя курс, който е за рисуването на сакралната геометрия и за отработване на блокажите, пречките на ниво първа-втора чакра, чрез рисуване на янтра. Благодаря също за търпението, което имат и за усилието, което прилагат, защото рисуването на тази янтра, както съм ви казвала и друг път, е доста така трудна и доста са интензивни преживяванията, защото там блокажите се отработват през гнева. Тоест, иска се наистина усилие човек да се справи сам със себе си, защото травмите и блокажите те излизат по този начин. Специално в този курс, който е работата с богините през рисуването на янтрите. Вие сега виждате как нещата са трудни, но след време ще усетите една лекота. Когато успеете да се справите с тия преживявания, но това е начинът, това е пътя, нали? През преживяванията на гнева и на раздразнението и на отрицателните емоции, всъщност все едно вие отработвате тези блокажи. Винаги, когато се работи на дълбоко психологическо ниво, усещанията са болезнени, неприятни, трудни. Не всички са готови да минат по този път. Затова казах, че този курс той е много дълбок, но не е за всеки. Само за тези, които са готови и са решени да направят голяма промяна в живота си, голяма крачка. Защото когато хората не са стигнали до дъното на без значение за какво става на въпрос, дали в една връзка отношенията вече да са стигнали до ниво, в което нали, само да ви нараняват, или пък на работа, която нито ви кара да се чувствате така творчески заредена, а само ви изтощава. Ако не сте стигнали до дъното, вие още сте готови да търпите това положение. Когато стигнете дъното, тогава вече Тогава човека през страданието разбира, че е време за промяната и в този смисъл
И рисуването на Янтра Дурга